в държавния шампионат, който ще бъде за всички възрастови групи в дисциплините скокове на батут, двоен мини батут, синхронни акробатична пътека. Освен представители на домакините ще участват и клубове от София, Айтос Габрово, Бургаски Кюстендил, Ямбол, Русе, Благоевград, Димитровград, Сливен и Плевен. На 16 октомври от 14:30 минути до 19:30 минути и на 17 октомври от 10 до 19:30 минути ще се проведат квалификациите. Финалът е на 18 октомври от 9 до 14:30 минути. Очакват се около 180 състезатели във всички възрастови групи. 18 ще бъдат представителите на Старозагорския клуб Добри Костин.